Здравейте отново, скъпи приятели, с поредните въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Никола Николов, който пита защо Нико Хюлкенберг не използва резервната кола по време на първото си участие в Великобритания или в тогава, когато колата му се повреди. А въпросът е във връзка с участието му в Гран-при на Айфел. Значи, резервни автомобили в Формула 1 вече няма и нямаше възможност по който и да е начин, нито той, нито примерно в Белгия, Карлос Сайнц да използва резервен автомобил. Просто като част от мерките за намаляване на разходите преди няколко години, беше взето решение в боксовете на всеки един екип да има по два автомобила. Единия за един пилот и за другия пилот. Отборите разполагат с едно допълнително шаси, един кокпит, към който може да се постави още един двигател, цялата задвижваща система, корпус и всичко останало, но това изисква изключително много време. А тогава, когато повредите се откриват в последния момент, не е възможно да бъде сгубена нова кола. Те просто по-скоро биха могли да направят така, че към вече съществуващото шаси или поне предна част на автомобила с свързаните към кокпита окачване, аеродинамични елементи и всичко останало, да интегрират някакви елементи от задвижващата система, но тогава, когато повредата се открива много късно, нещата просто не се получават. Така че това е причината, поради която няма как в последния момент, ако има повреда в един автомобил, в модерната Формула 1, да се вземе резервен такъв, тъй като просто такъв не съществува. Това са правилата в момента и да бъде коригирана, примерно, неговата настройка за един или с другия пилот. На времето имаше реално три болида във всеки един бокс и този, който се намираше в средата, резервния, обикновено беше с настройките за водещия пилот или ако двамата пилоти имаха приблизително един и същи статут, настройките бяха или за единия, или за другия. Бързо, сравнително, бяха в състояние механиците да променят работата на колата, но това вече просто си е част от историята и няма как да се случи. Така че в случая с Нико, специално за това, което се случи на Нюрбургинг, беше по-удобно за отбора да използва именно него като пилот, а не примерно Штофел Ван Дорн, който също можеше да пристигне реално за квалификацията, защото в крайна сметка те имаха всички данни за седалката на Нико от една страна, за разположението на волана, на педалите и много бързо механиците бяха в състояние да настроят колата така, както той би желал, използвайки информацията от Силверстон. Докато с примерно Штофел трябваше допълнително да се правят някои уточнения, защото Штофел не е карал автомобил на Racing Point в така близките месеци. Те нямат достатъчно данни, нямат и така отливката на тялото му, за да направят поне достатъчно удобна седалка. Може да не е 100% за него, което не е удобно, разбира се, в хода на състезанието, но така бих затворил темата с факта, че действително вече просто няма как с резервен автомобил един пилот да участва в състезание от Формула 1. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.